Феновете на Славия отбелязаха 105-та годишнина от създаването на най-стария столичен клуб. Точно в 14 часа, когато на 10 април 1913 година, недалеч от руски паметник, Димитър Благоев Палю и неговите съратници основават Бялото дружество. На 10 април 2018 година запалянковци, деятели, журналисти и ветерани се събраха пред паметника на Благоев на стадиона в Овче купел, където поставиха цветя, а журналистът Николай Кръстев накратко разказа за основаването на Славия. След това привържениците на белите отпътуваха за Пловдив, където ще подкрепят мъжкия футболен тим в първия полуфинален матч от турнира за Купата на България с Ботев. Само Славия! А ту на вадута да налите! Само!